Казвам се Калин Стоилов. През живота си съм работил различни неща. Последните 20 години се занимавам с информационни технологии и нещата около тях. Каква беше вашата най-голяма нужда или цел, когато решихте да учите чужд език? Аз съм от по-възрастното поколение, така нареченото поколение Хикс, което английския не му идваше така натурално да го ползва, да го знае. И в края на 90-те години установих, че не съм подготвен за промените, които предстоят в моя живот и за света като цяло. Как ученето промени живота ви? В живота на човек, като погледнеш така назад във времето, виждаш някакви моменти, които по някакъв начин са ти белязали живота и са го насочили по някакви пътища и пътеки. За мен срещата с интелект беше нещо подобно. Възможността да срещна интелект, да развия езика си, ми помогна по-нататък да мога да развия от своя професионален, а пък защо не и личен път. Кой беше най-големия ви страх или притеснение, когато започнахте? При начинаещите в езика, предполагам, че във всеки един език, го има момента, мислят на български, превеждат си в главата и след това се опитват да го кажат на езика, на който искат да го кажат. Това нещо създава едно забагане и мога да дам примера с управлението на автомобила. Мога да разкажа аз как съм управлявал автомобил в началото. Автомобил с ръчни скорости, ходи, сменяш, мисли за сменянето на скоростите, мисли за другите участници в движението. Не дай си Боже да има някой друг стая в колата ти говори, става ужасно. Това нещо точно съм се притеснявал и с езика. Какво ви накара да изберете интелект? Освен знанията, които получих, които въобще не са за подценяване, срещнах и приятели. Това, което мога да кажа. И това са приятели, с които запазихме контакти през годините. А това са наистина доста години. Това за мен е нещо доста важно. Какво бихте казали на някого, който се колебае дали да се запише и да учи нов език? Ако човек се колебае дали да учи или да научи, това е един такъв залог, от който никога няма да загуби, ако опита. Това са от тези залози, при които винаги печелиш. Каквото и да научиш, то ти остава полза за теб. Никой не може да ти го вземе, би могло единствено да ти допринесе. Плащаш единствено с времето си.